Може да оправя. Да, оправя се. Ой, где сте ви, бе? Ето ма, аз съм до тебе. Ти си невидим! Как са невидим? Всичките сте невидими. Как ще сме невидими? Аз... Невидими сте. И Аре те са почнахме, невидими. аре почнахме. Аз Squid Game имам. Що? Невидими сте ми. Какво? Важно. Аз не виждам нито вас, нито тях. А, Не виждам абсолютно никой. е, Само имената ви виждам. е. Това е човек, когато играта не иска да я записваме. Ами аз записвам. Нищо. Да качим фейла. Сега дори докато ми зарежда, хората не се виждат. Сега ще видим. Обаче не ми се виждат иконките. Иконки. Тая игра е много щупена. Сега ми се вижда мишката. Сега ме изхвърля от играта. Яко. Ти че по нея играеш ли? Аз съм за тебе. Ами, не те виждам. Ами, Аз вече не видим. Хареса. То как беше до мене, как ма такова отстранито. Ей, пак не виждам нищо. Тая игра е много тъпа. много щупен. Гледай! Човек, тръгвам с коня, излизам от базата и само скача от коня. Аз ако виждах нещо, ще да е хубаво. Сега се оправи, появи се всичко. Почвам да снимам. Те вече набиха. Но, Тицо ще играем още една. Искаш? Чакай, нещо Тицо? не се знае. Аз играя много бъгава, добре. Натискам да стана лед и то ме пуска да лета. Да, бе, нещо е много брокън играта ни. Пускам си кюто, той ми пуска фото. Да съм what the fuck. Какво става на играта? Не знам, нещо става А със човек самица. почва да се превръща в скайп. Те има ли рукокус? Да. Те го путнаха на 100%. Чакай, нещо не се знае. Ги оставям. Ами аз тук ги правя работи глупости. Той ги прави, човек, няма смисъл. Ти гледай нас какво направят. То толкова направо ми се рви тая игра. Аз много мразя този ръкокуза, човек. Много тъп герой според мен. Слабя за игра. Аз много мразя. Рукопусим. Бях ти затворил вратата. Мамбата утна! Кой? Свърши ли клипа? Не, то играта се бъгна. Ще го правя още една игра. Човек 3 игри не му направим един клип. Това Еми, тая игра направо. не знам, аз нямам пък. Чао, Да има... Ще го качиш ли ти? Не знам, ако другия не се получи. Ще качиш тоя. Да, що да не. Какво бе, нека има такива. Генето лети, брат. Знам. Как е? Няма пък. Тето, нали знаеш, че герои ми могат да... Знам, като... То е по-добре да лечиш докато си в ултимейта. То само в ултимейта, да, ама да. Не, мога да летя без може ултимейт. Да, може да лети без ултимейт. Как? What? Къде си? Докато си в Къде си? ултимейт може да летиш. Ела до тяхната база. Да. Аз съм тук в Виж. What? Не, то са отгоре. Аз съм отзади му и не мога да отида. Той е долу, той е сега на втория етаж.
Ах, пак ли то с ръкокозе? Стига много мраза Аз го правя, обаче ще да направим и... Няма, оставите ги да го допутат. Петя, остави ги да го допутат. Няма да я задам. Ба си мал дамбата, бра! Ба се Те щупи. го направиха 100%. Не, нямаме шанс. Тише. Да, дайте да ги оставя. То кой ги оставим то времето сега, като свърши? То няма смисъл сега да ги оставим. Защото са в кончета. Леко тринги бири гимпинг. Аз даже кръста на вас ви е синя трамвай, вайтвам на ново. Само ти ли си без кона? Делата качат. Че. Чат! Моите Чакай, конче появят. след колко време имаш Ф? 5 секунди. Спами. Давай, то ни почваме с 5-4. Цял ден ще чакам. Давайте, Ами, Power там. Rangers! Кой? Състои и беше изманен. Що? Защото много си работи. Не става! Що? Де не знам, що не става кормилото. Ма не става. Аз отде да знам, що не става. Защото не беше пуснал да. Бях пуснал всичко, Дани. И беше го направил на нищо. Всичко бях пуснал. Ама защо беше на нищо? Защото не отчиташ кормилото. На евротръка ли? Да. Да играя с Ма кормил. ти трябва да си настроиш контролите. Затова. Знам, Нещо. ама не ставаше. Това джиджи. Малзамба се мъчи да правим друг близо едно в едно. И ти си го хит на половин път. Ай, умри, бе. Ние тия мои ги бием, като се замисля. Давай, виж, за сега ще ги правим. Ако за 3 минути успеем да ги избутаме. Бутам, брат. Нищо не се знае. Едва ли ще успеем, ама нека се пробваме. И ти са на 100% ли? Ние сме на половината. О, Торкус. Оф, то с малдамба манерви. Аз съм Срещу покусано мъж. Иви трудно да го направи от близко. Ръкокуса е мъртъв. Аре, Мария. Войни. Дето за... Ето го. Горе е Виктора! Да, бе, бак Касето. нигъра. О, бил го. Аз. Отзаде? О, не знам. Преди отзаде човек, много хора станаха просто. Нещо така. Не. Окей. Този Виктор Айро умре на кофите, бе. О, не, то. Аз така на баба. Какво ще кажеш? Ще видиш. О, човек. Дай. Няма как да не го кача този клип, просто играе така много хубаво. Какво е това? Редонце. Аз имам ултимейт едж. GG. Ръкокуса едно в едно с улта ми. Мале, ако ги бием тия... Не ги бихме, GG. Не се знае, тия сега... Тука най-трудно са бута влак. Аз имам ултимейт, ще им бутна живот. Ох. Това е навсякъде. От всякъде. Как му биха докато съм спил? Добутайте малко де. Колко време ни остава? Една минута. Езе, браво! Аз се бутнах. Кинесата има плейоф да ги имам 100%. Или аз? Я. Какво е долу горе? Като за такава игра, дето не се получи. Най-напред с клипа по-дълъг. Човечки надзанимава тая. Ма не, издатих им.
Мен даже ма не е тук. О, чакай. Имам пари. Дигнах 2 левела. Отих малко. Парен съндък. Аз трябва да Те хора, правим анбоксинг на чест, почвам игра след като И аз съм правя бокса също. честа. Да видим какво се пада. Изчакай, аз Нещо имам да се на отворя Brooklyn. 6. И неки не са, добре. И паузираме като почнем, ще се видим отново. Изчакай сега да си отворя моите Гене, чести. чай и аз да направя Пред нещо. моите Мяри зрители. ли, разтварете Какво ги, ще се колко пани от първия чест? И бая парички. вода, тя чай да видя какъв вода, ми се падна. На мен не са Hitting a target with trivial reduce. Cooldown of yeah. Easy boy. На мен са панаха 2000 и някакъв шотгън. На кое? Май на Виктор беше, не знам. Те Да, втория мача, чест. пускача. Не, чакай, че аз мога да си ги отворя. И аз отворих 2 честа. И последния чест да видим какво ще се падне. Не, пускам. Чакай, последния чест. О, Хънтърс! Това не е скин. Няма е вайтнати в партито, който е лидера. Ами кой е лидера? Не знам. Както ще е, добре хора, аз бях Петака, чао.